Десертите са специална категория с повишена трудност в MasterChef. Следващите претенденти за бяла престилка ще се опитат да влязат в голямата надпревара, като приготвят уникални десерти с малини. Ще се справиш? Нали знаеш, че съм мъжко момиче, за какво съм дошла тук? Казвам се Полина Латинова от град Пловдив и се занимавам с транспорт и спедиция. Имам много хобита, с които се занимавам. Обичам да рисувам, понякога да пея. Я запей нещо. Не. Имам TikTok, обичам да се забавлявам там. Голмайстор е едно, а голмайстор е нещо съвсем различно. Готвенето е едно от хобитата ми и по-специално обичам да правя сладкиши. Даже вкъщи ме е писнало от моите сладкиши вече. Най-голямата мотивация, заради която съм тук, са децата ми, тъй като те години наред са ми казвали: мамо, защо не се запишеш за MasterChef? Сега се престраших и ето ме тук. Желаем и ти успех! Дошла съм тук, за да стръгна с престилката и нищо няма да ме спре. Все пак имаш право на захар или не? Днеска ще изтракам Условната кухня, за да докажа на себе си и на децата ми, че мога и че няма нищо невъзможно. За ходи всички. Да. Добре дошли в кухнята на MasterChef. Привет. В тази битка знаем, че ще ни представите десерти с малини. Да. Имате 45 минути, които започват да текат сега. Имате 45 минути, които започват да текат сега. Тоня, разкажи ни какво готвиш днес за нас. Днес за вас ще приготвя веган малинов тарт с шоколадов ганаш и меренг от аквафаба Тоест от водата на... на нахут. Точно. Да. Мартине, а ти какво си подготвил? Лек десерт, орехови блотове с подсладител, шоколадов мус и кули от малини. Добре. Полина? Аз ще ви приготвя тарт с шоколадов ганаш и малиново конфит. Обичате ли малини? Обичам. Това, което никога не съм харесвал обаче в малините, са техните семки. Те са много груби на фона на самата малина. Когато са пресни, окей, но когато се правят в кули или в сладко, аз лично винаги отстранявам семките и минава през сито. Да. Тоня, Да. разкажи ми, докато правиш тези неща, какво е тази болен терапия? Метод, чрез който помагаме на тялото да се самолекува. Чрез едни точки се прилагат едни движения, леки, и се активират процесите оздравителните в тялото. По мое време болен терапията се прилагаше отзад по врата. Има и по С врата. леки такива нагревки, профилактираха ме нашите и организма изключително бързо се възстановяваше. А мен не са ме били. Затова не възстановяваш така като нас. Остават по-малко от 25 минутки. Поли, твоята професия е спедитор. Не е ли една по-мъжка професия, или? Аз съм доста мъжко момиче. Щом съм дошла тук. Добре, искам да чуя. Мартине, как започна да готвиш? Моментът, в който почнах активно да готвя всеки ден, беше може би преди 6 или 7 години, когато живях в Белгия. Там живях сам, бях студент, не съм можел да си позволявам много да се храня навън. И от тогава насам го правя поне по 2 пъти на ден. А ти се увличаш по сладкарството или
Аби повечето десерти, които съм правил, винаги са били пречупени през някаква призма на без масло, без брашно, без рафиниран Тоест, захар. храниш се диетично. Да. Така ли да го разбирам? Години. Спортуваш ли? Всеки ден. Какво? Фитнес. Ходиш на фитнес? Да. Его, същия. Започва да тече последната минута. Готви ли си нещо там още? Ами, конците карамелените, но може би няма да... Тя е сложила един камион с захар в тигана. Как ще го карамели за толкова време? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Край. Стъпка назад, ръцете горе. Благодарим. Моля, донесете десертите си отпред. Това е тарт с шоколадов ганаш и малиново конфи. Малинките трябваше да ги минеш през една цедка, за да можеш да отстраниш семките. Ще да стане много по-финно за непцето. Благодаря. Благодаря. Чинията ти много красива. Благодаря. И не й липсва карамела. Сладостта е една идея в повече. Благодаря. Благодаря. Представи, моля те. За вас направих веган малинов тарт с малиново кули, розов шоколадов ганаш и меренко таква фаба. Да. Има нужда от нож. Искаш ли помощ? Това дали ще успея да го задъвча? Да. Добре. Добре, че майка ми е стоматолог. Опитвам се да преглътна, но е доста... Бори се. Бори се. Отвръща ми със сигурност. Защо става така толкова дъвкателно това нещо? Заради формите. Заради формите. На вкус е добре. Тук има и сладост и киселиност, която е доста балансирана. Благодаря. И аз благодаря. Какво каза, че има вътре? Форми? Форми има в А форил? глата. Изцяло е форил. Окей. Изключително добре балансиран десерт. Нито ми е много малината, нито ми е малко. Гладко, като кадифе за езика. Браво! Благодаря. Орехов бат с лек шоколадов мус и малиново кули. Първото нещо, което забелязваме, че задачата е малини, а всъщност визуално поне, което надделява е всъщност шоколада и... Ако просто имаше една много приятно подредена като войници презентация с малини, веднага ще да има друго усещане и нямаше да има никакво съмнение, че окей, това е десерт с малини. Ясно. Благодаря.
Малко ми бяга малиновата задача. Има една горчивост. Тук пък киселинността е по-силна. Благодаря ти. Десерта се откроява с много вода. Най-добре справили се с задачата е ела при мен да е сложил. Още осъзнавам какво се случи. От тук